Най-добрите й приятелки са феи. На вас ви пораснаха крила и полетяхте. И когато Кен е отвлечен в таен свят, Барби и Ракел обединяват силите си, за да го спасят. Трябват ни крила за нашите приятелки. С магията на летенето. Ние летим. Наистина летим. Виж, колко е красиво. И с силата на приятелството. Дали можем да сме приятелки? Мисля, че вече сме приятелки. Барби в тайната на феите. В събота от 8 часа и 30 минути и в неделя от 9 часа само по Супер 7.